искам да погледнете още веднъж и да си представите човека, който мете, че е човек с увреждане, и всяка една от майките какво би казала на детето си. We want to see this picture with a child with disability. What is this case? Every mom with that child will tell to his child. Всички вие показахте колко много знаете за политиката, за законите на вашите страни и за това, което държавата прави за хората с увреждания. All of you has shown how your state makes for children with disability. All of you are aware about this problem for everybody, for its country. Имате невероятната възможност да сте тук заедно от различни държави, да се срещате, да обмените тези знания. You have opportunity to meet everyone from different countries and to change the experience that you have. Но по-важното е, че имате невероятната възможност да се сприятелите. No, more important is that you have chance to make a new friends. И когато се върнете в къщи, това, което сте научили, това, което сте усетили, можете да го разпространите. And when you back home, you can spread at your country, at your environment, all that you can feel in these meetings. От вас зависи да промените хората и от обществото. Depends on you how you can change your environment, your people and your society. Малко по малко, стъпка по стъпка. Step by step. Достатъчно е един човек да промените неговото мислене, неговото съзнание, начина по който се отнася към другите, към всички от маргиналните групи, не само за хората с увреждания. It's enough you can change one of us to be aware for these people. И ще направите света по-добър. And you will gonna make the world better. За вас, за вашите деца, за нас. For you, for your children and for us.